Мислите си, че това е поредната фалшива обява. Днес съм тук, за да ви покажа, че има и качествени имоти на пазара. Тристаен обзаведен апартамент в квартал Каршака с невероятна гледка, само за 143 000 евро. Още от стъпването в апартамента се личи изключително много вкусът и стилът, с който е отвършен. Имотът е изцяло реновиран с градени уреди и висококачествени материали. От коридора се влиза в прекрасната всекидневна с кухненски кът с излъзна тераса с изумителна гледка. Следват двете спални, едната от които с излъз на остъклена тераса, а шедьовъра е мокрото помещение. Ако искате това да е вашия мечтан нов дом, побързайте и се свържете с нас. Ние сме Прима Каза Имоти, а вашия дом това сте вие.